ще раздадем на всички деца въдици. Ето ги. И по една въдица имате за деца! Днес на река Искър от Сдружение Искър София ще правят детско училище. Добри доса беше да зарибява риби с останалите от членове от клуба. Пускаме 60 кг балканска пастърва в река Искър. Много красиви, с оранжеви точки дори. Ще ви направим свидетели на едно детско училище, да се надяваме да има още много такива. Чакам Мишо и Митака, както винаги закъсняват. Така, давайте да направим тият. В по-големите магазини в София има такива кутии и може да пуснете за зарибяване. Има я и в нашия магазин Twitch Fishing. Това е просто така. Понеже не се познаваме лично, да ви го кажа. Виж как го правиш така. Искаш го тук, гледа да си ти равни задачите. Много готина е тази въдичка. Да, Walmart. Walmart, нали? Да. От щатите нямаме, ние тук нямаме такива. Да, имаме злотея сайт, гледах, имаше розови зелени. Една от основните цели е да подпомогнем развитието на децата, да се отърват малко от тези телефончета, да се отърват от компютрите, защото природата трябва да се цени, трябва да я пазим. Преди малко направихме четвърто по реда си за рибяване с балканска пастърва, да се разделим на две деца и учители. Уреди ли се да ти преподават? Да, аз си взех обучени, да ми е по-лесно. Да ме обучават, не. Добре, компи. Да, ето тук. Да, тати, научил ли те да мяташ? Давай. Браво! Ей, супер! А така, върха горе, е така, и чакаш. Виждаш ли си къде ти е бялото? Така. И сега вече въртиш бързо. Тук върти бързо, за да не ти закачи блесната. Върти бързо. Дай сега. Виж, като закачиш, хващаш въдицата. Нали видя? Задържаш нагоре върха и отпускаш рязко. И така ти се откача при мамката. Вие се складваш ли ловите преди? Е така. Слагаш си го тук, да ти е удобно, разбираш ли? Хващаш на тая позиция и като ти дойде някъде тук, пускаш пръст, като ти направя такъв ъгъл. Горе-долу тук, пускаш, за да се изстреля напред. Моят отбор ги разбива. Нищо, следващия път. Браво. Браво. Не, пак се откачи. Нищо, сега ще ти кажа, стой. Пускаш и малко аванс и не я бързаш. Оставяш въдицата да я измори, разбираш ли? Я да видим твой аванс как е. Още малко, давай там си, мяташ от тук, оставаш да изтече е там зад дънерчето, е там би трябва да се риби. Удръж опънато, а така и се... Опа! Браво, точно така! Машина! По-бавно! Е, хвана и баща си хвана, браво! И това се брои 80 кила балканец! Браво, дръж се опънато. Давай се. А така, държиш опънато. Така, държ опънато, за да разбереме кога ще клъвне. Камоли имаш ли? Лилави, тъмно, розови. Отваряш, държиш опънато. Айде сега мятай. Хвана ли я? Браво! Та е голяма. Не я бързе. Браво. Заобиколи камъка. Ето. Браво. Супер! Супер рибка е тая. Ай, браво, ти ги смаза. Криеш, понеже това е либра, може да си го скриеш вътре в карабинката. Разбираш ли, да не усещат измамата. Ето така. И сега съвсем няма да усещат измамата. Си мислех, че няма да се хванат риби. То се получи много добре. Тук се хванаха 6-7 риби. Хванаха се 6-7 риби при моя отбор. Супер яко. Застанали сме на правилното място, значи. Браво! Ей, супер! А така, върха горе, е така, и чакаш. Виждаш ли си къде ти е бялото? И чакаш сега. А като изчезне, значи го е лапнала рил. Чакаме, държиш опънато и гледаш винаги зад теб, за да не хванеш пак татко си. Мяташ, е там, и тук вече въртиш по-бързо, разбираш? Тук вече въртиш, като усетиш, че има камъче, и си въртиш, е така, виж. Е с това темп. И от време на време можеш е така да направиш леко с връхчето. Браво, не я бързаш. А така, като минават, леко. Браво, е шампион. Тая е хубава риба. Не я бързаш. Тя хубаво се е хванала, просто не трябва да... Линията винаги трябва да ти е опъната, нали знаеш? Държиш линията опъната, давай. Малко по малко и ще я кепна. Браво.
Но нашия отбор е с 10 риби. Браво! Нали? Ма ще те обучавам и тебе. Твоя, не я бързо. Има си аванс, имам всичко. Само спокоен. Леко, леко, леко. Ей, браво, хванахме голяма. Хванахме трофейна. Тая ти е 7 или 8 риба. Не, просто се дърпа много. Не е толкова голяма. Браво! По-голяма е, много е тлъска. Тая е хубава. Браво! Шампион! Най-добрия! Чакай да ти я пуснем малко по-натам. Айде! Давай, малката кулка! Чичките! Айде така! Браво! Леко! Хоп! Браво! И трябва водата да е чиста. Точно така! И друго какво трябва? Хората какво трябва да внимават? Да внимават, да не фърлят камъчета. И буклуци! И буклуци. А ти, за да разберем дали ще плъвне, тръстините съм тук. Да, не чира тебе, ти се лови малко. Хвани с пръщчето. Браво! Наистина не вярах, че ще хванат някакви риби. Особено пък толкова много да успеем да извадим десетина риби от едно място. Евала за зарибяване. Оп. Ако искате да подкрепите това нещо, може да го направите в сдружението Искър София, като си вземете карта, или в по-добрите магазини, които има такава каса за събиране на пари. Може да я намерите и при нас. В играта сме! Бавно, бавно! Не я бързай, не я бързай! Ей! А, ще стане, ще стане! Заместваме близнашки и уволнен си! Имам нов в отбора! Браво, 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 спри да въртиш. Браво, и се откачи. Я виж какво ги ловиме. Ела да видиш. Браво, видя ли как стана? Точно в края. Ей, убихме ги. Браво, бе. Вътре, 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 вътре. Браво, напълно сам. Ей, браво. Ей, му е най-малкия на 3 годинки, той е хвана. А, тя си хвана сама? Вие с Пресли фащате по-малко от децата. Винаги така става. Стават по-добри от учителя и айде. Леко, леко. Оп, ей, браво, бе! Поредната. Ей, много ги можем. По-бавно, по-бавно. Браво, бе, браво. Ей, виж каква хубава рибка. Малка е. Е, малка са. Ще се мръщиме ли? Браво, супер. Отвори. Виж какво балканче. Аз тук лова за едно дете. Под 8. Ти, леко, браво, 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 шампион, най-голямата риба хвана. Давай, Габи, бързо! Браво! Върти, върти! Трудно е, то да не е лесно. Идва голямата риба. Аванса. Давай, е на там ти е рибката, виж, чакай, че те. Давай, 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 давай. Че той, батко ти добрия, лако ми е служил най-голямата риба. Браво. Оп, напъни въдицата, браво, браво. Видя ли каква риба хвана, а? Нищо, слагай, слагай! Единия кръг е пълен с риби, част от децата се объркаха и поставяха рибите в погрешен кръг. За момента сте равни! Равни, равни, равни сте. Сега да видим третия отбор, дали ще победи. Най-малкият отбор има, познайте колко риби? 20! Правилен отговор! Най-малкият отбор победи всички останали с една бройка, с една риба. Аплодисменти за мен! Браво! Значи, тотални шампиони. От всякъде. И на реката, и в игрите. Ай, сега ще видим следващата каква е. Направете място! Направете място да тичаме, ясно ли ви е? Апапапапапапап! Едно, две, старт! Извинявайте ли. Бързо, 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 бързо! Насрещно, леко! И аз да ви събера рибките сега на вас. Бързо, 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 бързо! Бързо, прибирайте ги нас. Тук е малко борба за оцеляване тази игра. А момчетите реват.
Верно. Айде да видим следващия отбор. Старта! Едно! Ап! Едно! Две! Старт! Бързо! Само внимавайте да не се ударите, деца! Остават ви две рибки само! Бързо, деца! Бързо, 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 бързо! Имаме лидер! Айде! Айде! Обратно на конусите. Само по едно. Аз ви наблюдавам. Давай! Бързо, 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 бързо. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ти си голям бързак, бе. Имате 30 секунди. Мале. Не, 30 са ви много. 20 секунди, 20. Много са 30. 15. Е, пъти, бе. 20 секунди. 20 ще ви дам. Трябва да е по-трудно. Все пак ще получавате награди. За 30 секунди аз ще нарисувам кораб с платна и с съха. Кой ще избираш? Мио. Електрическа. Ще рисуваме риба. Ще опиташ? Аз сега. Важното е да можеш да хващаш. Може и във въздуха, който иска да е по-забавно. Броим до 2, до 20. Добре, до 20 броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И рисуваме риба. Браво, бе, пише! Аз я нарисувах. Да, да. Който нарисува хубава или някоя много шантава риба. Кой може да нарисува най-шантавата риба? Аз. Как се подава? Е, голяма работа. Как сме? И започваме! Едно! Две! Три! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Единайсет! Дванайсет! Тринайсет! 14, 16, 19 без малко, 19 без косъм, 19. Така ли е? Да. Кравски, да, да, директно. Наистина! Сега с Добри сме подготвили изненада, за която никой не знае. Донесли сме 50 рич фишинг дълици и ще раздадем на всички деца бълици. Ето ги. Само тихо да не видят. Чакаме малко, а? Имате грамота. Това е много, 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 много доброто представяне. Имате ръкопи приманки. И доколкото знам, имате и... Какво имате? И по една въдица имате деца! Давай, чакай първо грамотата, първо грамотата. Първо грамотата, един после въдичка. Един по един, нали се разбрахме? Наредете се и един по един всеки ще получи. Здравей! Ето още един малък шампион. Как се казваш? Дани Пискинов, малката акула. Браво за малката акула. Чакай. Не знам. Дани Пискинов. Малката акула. Заповядай на морето да отидеш с тая въдица за попчета. За голямата. Татко ще ти пренавие по-лайт блокно. Айде, браво на малката акула. Виж, Дани, има още нещо. Ете, чу. Ето, заповядай. Много ясно. Айде, и успех. Благодаря. Това беше от училището. Надявам се ви е харесало и момчетата от Искър София да организират все повече такива събития. Ай! Заповядай. Айде, успех. Другия път. 10 другия риби път хванеш. 14. Unstoppable! Той фара над 8 риби. Повядай, пиленце. Много риби да хванеш с нея. Няма да ме изиграеш.